Къде останахте, чудни вечери, безброй желания, неизречени? Къде сте, мигове, пожелавани, с откровения, незабравени цял живот? Един неразделен клас с радостни песни и шеги, дълго гласеше града след петия час. Един неразделен клас с общи тревоги и мечти чертаеше своя път и бягахме всички до един, че ни чакат само празници, че щедро безпредел времето пред нас. Къде останахте, чудни вечери, безброй желания, неизречени? Къде сте, мигове, пожелавани, с откровения, незабравени цял живот? Един неразделен клас с радостни песни и шеги, дълго гласеше града след петия час. Един неразделен клас с общи тревоги и мечти чертаеше своя път и бягахме всички до един, че ни чакат само празници, че щедро безпредел времето пред нас. Къде останахте, чудни вечери, безброй желания, неизречени? Къде сте, мигове, пожелавани, с откровения, незабравени цял живот? Къде останахте, чудни вечери, безброй желания, неизречени? Къде сте, мигове, пожелавани, с откровения, незабравени цял живот? Цял живот, цял живот. Ще мине със съхла, малко. Ще да снимат на камера и ще поркаш. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всичките на даунсинга по 12 да броим, с кристали да гърмим. След 12 дискотека ще събличам всяка дреха. Нищо няма да остане, докато кристали не престане. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Получаваш главна роля. Всичките аплодисменти са за всичките абитюренти. Ако ти се мама, тати, с учителите ваши, тази вечер много горди, шупим всякакви рекорди. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Кел, макер ту манге, туда чай. Кел, макер ту манге. Кел, макер ту манге, туда чай. Кел, макер ту манге. Абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Всички абитюренти горе, не ще има горе-доле. Лъскави коли, балони и купони за милиони. Песни и шики, дълго. 12 клас с класен ръководител Кенан Рушудов. Училище Никола Симов с директор госпожа Надежда Коева и класен ръководител госпожа Златкова. Аплодисменти! Един неразделен клас с радостни песни и шики, дългоглас и шумски, чертаеше своя път и бягахме всички до един, че ни чака само празници, че ще е чудесно времето пред нас.
масово изкарване на битюренската ви вечер. Това ще бъде вашата незабравима вечер. Запомнете този ден, запомнете и учителите, които са заедно с вас. Бъдете здрави, продължавайте смело напред в живота и на добър час, выпуск 2024. Бурни аплодисменти още веднъж за директорката. Сега при нас каня и директорката на професионална гимназия по земеделие, госпожа Росица Димитрова. Аплодисменти и за нея. Скъпи абитюренти, пожелавам ви по пътен вятър, много здраве, да бъдете щастливи и да постигате всичко, което сте си пожелали в живота. Бъдете обичани, обичайте се и ви и отново ви пожелавам по пътен вятър. А на колегите отново казвам честит празник, честит 24 май. Благодаря. И нека първата песен бъде специален поздрав за всички преподаватели тази вечер. Аплодисменти много специално за тях. Хората, които отдават своите сърца, своя труд, специално за всички вас. Аплодисменти! Учителко любима, добър ден. Ей! Страхотни сте! Всички заедно сега! Къде останахте чудни вечери, какво желания неизречени? Къде сте ни добре пожелани с откровения незабравени царята? За спортно училище Никола Симов специални поздрави там. За професионална гимназия по земеделие също на здраве. За най-прекрасните поздрави. Къде останахте чудни вечери, какво желания неизречени? За водачката на хората много специални поздрави. И за опашката поздрави. Хайде, избатая!
така. От сърце да се засмееш, за мене песен запееш. За най-добрите оператори тази вечер много специални поздрави. И за прекрасната водеща, за Петя. И сега. Стояне мой стопанino, че как да викна да пея, като съм на теб дадена, дадена и продадена. Като съм на теб дадена, дадена и продадена. За стадовели овчици, закри на жълти жълтици, пак мене никой не пита, дали ти имам севдата. Не се купува севдата, кога не люби момата. Силно сега.
А така страхотни сте. За опачката и на водачката хорото много специални поздрави. Летища дворите къщите, клетва съм дала и обещала с любов да пристана. Скипка ме закичи, с хубост ме заплени, с любов голяма, любов за двама завинаги. Хей, хей, хубавица, хей, брегълъбица, мома Яница. Айде още малко. Кой ще се намери сърце да спечели на мома Яница? Хей, хей, хубавица, хей, брегълъбица, мома Яница. Кой ще се намери хубост да премери, мома да спечели? Хей, брегълъбица, мома Бяла роза ще се кича, бяла роза с котлите, едно паси се ти, паси се. Бяла роза ще се кича, бяла роза с котлите, едно паси се ти, паси се. За най-чаровните оператори, така както са наредени пред мене, специално. Само един дрон липсва и кран. С нощи вечер на чешмата я срещнах мома глупозната, с черни очи катва я слене. Бяха черно брано конче, чудни думи той ми рече, в любов ми се обрече. С нощи вечер на чешмата я срещнах мома глупозната, черни очи катва я слене. Бяха черно брано конче, чудни думи той ми рече, в любов ми се обрече. Бяла роза ще се кича, бяла роза с бодлите, едно паси се ти, паси се. Бяла роза ще се кича, бяла роза с бодлите, едно паси се ти, паси се. Вече съм мома голяма, много лесно се не давам, дали той не е с мама. Малко хитро ще изпитам, този момък ще изпитам, цяла роза в косата. Вече съм мома голяма, много лесно се не давам, дали той не е с мама. Малко хитро ще опитам, този момък ще изпитам, с бяла роза в косата. Бяла роза ще се кича, бяла роза с бодлите, едно паси се ти, паси се. Бяла роза ще се кича,
ви се. Благодаря ви. Диджей Енчо, диджей Стани Лайв представят най-доброто тази вечер парти. Всички на дансинга къде са? Я тук да видя дясната част. Момчета, ставайте. Няма да питам защо. Yes. Ставайте, давай. Baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? Назад. Come on. Let's go. Който не стане да танцува 3 месеца, секс да не виде! Да биеме за жените! Има ли някой, който кара Мерцедеси? Има ли който кара БМВ-та? За най-скъпата кола на Виктория специални поздрави! Сега! Yes. Назад. Come on. Let's go. Назад. Come on. Yes. За икономиката! Yes. За металото! Назад. Come on. За спортното! Назад. И за селското поздрави! Come on. Дай! Let's go. Yes. Има ли шумни теренти? Така! Чека зараза! За всички, които предават на живо специални поздрави! Силно ръцете горе! Завърти!
Ех, че няма едни барабани, мамка му. За всички спортисти много специални поздрави там. За икономиката. За най-бързата Астра много специални поздрави. За дамите! Най-горещите поздрави тази вечер за Виктория! Силно сега! Следващото парче е много специално. За най-добрата класа на спортното Кючека Поничка идва за всички! Я да чуя сега, кой каза? Страхотни! За всички фотографии много специални поздрави от диджейски екип. Може ли малко за най-добрите камери? След малко идвам за Далма и цялата паника специални поздрави. Много специални поздрави за Живко Панайот и Димо, специални поздрави на здравето! Идва едно страхотно парче, Кючека Поничка, за най-добрата класа на спортното, специални поздрави сега!
Имам удоволствието да ви... Ladies and gentlemen, другарки и другарки, имам удоволствието да ви представя Каракаш Кючек. От тъгата на клавира Сашко Каракашев. За Християна Заткова много специални поздрави на здраве там! Пък едно специално за спортът и Цятко Паника, най-добрата класна, поздрави! За най-добрата класа на спортата много специални поздрави! За най-бързата алфа в Търговище, поздрави! Шум Търговище! Че тая вечер май може и да клатите. Дори да съмне, рано е за сънчо. Аплодисменти за хулигана Кънчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йосо гледа иде ли вакансия. Секси рок ли костюми от агресия. Така получени се тая фотосесия. Цяла вечер нека правим се налеща. Свърши филма родителска среща. До 12 искам да броите. Тази нощ на пала се разбите. На здраве казвам аз за всички вас.
на бала се разбийте. На здраве казвам аз за всички вас. На здраве нека да е за този глас. На здраве казвам аз. За Иван и Цято Капаника специални поздрави! Кажи честно. Искам само тарикати, писна ми от дубликати, да ме мачкат в Мазерати, да са ака на богати. Искам само тарикати, писна ми от дубликати, да ме мачкат в Мазерати.
Много внимателно. Тук тая компания получава много друга шампанска. Специално шампанска от DJ-те и водещата. Ах, ле-ле-ле. За най-бързите поздрави! За най-яката мацурана, с най-големите бомбони. Ще ва изпапкам, ще ва изгрискам и накрая ще ва призна и ще ва целуна. Раз, два, три, а! Шики, шики, бум, ласо, ласо, пемба. Шики, шики, бум, джанам, джанам. Шики, шики, бум. За най-добрите батерийни поздрави на Зград Б! Джанам, джанам. Бачках на морето, гипс картон, мацките ги бръсках, кът бетон. Ей, брадър, вижте колко е красива, руса стройна секси, абе много дива. Ей, брадър, вижте колко е красива, руса стройна секси, абе много дива. Стройна походка, дълги крака, искам да е моя за вечерта. Стройна походка, дълги крака, искам да е моя за вечерта. Стоп! Дай нещо гадно и мръсно! Shiki bom, lasso lasso pemba. Shiki bom, canam canam. Shiki bum, lasso lasso pemba. Shiki bum, canam canam. Сега ще пея малко. Камиони, микрофони, ах лей, камиони, гипс картони, малелей. Не е за мене, почвай ти. Още 10 евро. Още 50 евро. Икономика, я да чуй сега! Как прави икономиката? За учителите! Да чуят сега! Енчо! Биско, как правят чашите на банкет? А как прави банкомата?
Атака! Камиони, микрофони. Стоп! Да, разбрах. Сега е за вашата компания. Обаче на мен ми се иска леко да разшубим обстановката с една много хубава игра. И понеже ми направи впечатление, че има много тарикати тая вечер тук, визирам господата, то беше голямо хвърляне, то беше голямо мокрене и така нататък, и така нататък. Затова нека дамите да седнат, да си сипят по една чашка с някаква напитка, да починат, да пооправят роклите, а пък мъжете, най-големите тарикати ги чакам при мен. Значи поне, ако искат 10, 15, първи, които идват при мен са операторите, миличките. Така, тук имаме 3 господа. Който иска да играе в играта, нека да заповяда. Аз ще обясня набързо какви са правилата. Така, колко е хубаво, толкова хубави мъже, млади, браво. Сега, момчета, освен ти с цигарата ли ще играеш? Да не глътнеш рязко, да влезна вътре. Ще глътнеш и виж какво става тогава. От кое училище си, бе, тарикат? От икономиката си? Ама ти голямо мята не съмяташ тука. А аплодисментите сега са най-големия пластик, гимнастик и така нататък. Виждам аз, виждам. Ама как съмята, а? Ами ако искаш направи, ама тук леко намокри преди малко, да не стане някой съкатлък. И я направите място сега, ние аплодисменти за господина, който показва. Леко ще ви избият зъбите, дайте назад. Гледай како, кака ти ги гледала такива, гледала ги и дет съм ги гледала, че и 3 деца родих после от гледане. Момчета, слушайте сега внимателно. Колко човека сте? 2, 4, 5, 2, 4, 5, 10. 10 демек, както се казва. Значи искам 9 стола да ми намерите и да ги сложите там на входа на заведението. 10 столчета. 9 столчета, вие сте 10 момчета. Така. Нарежете ги в една колона. Ей, тук по-насам. Вие още малко и навънка ще излезете. И тук така. Е така една хубава колона да стане. Много е важно столовете да са един до друг, защото играта е следната. Тръгвате от диджея на бегом, като аз ви карам да търсите предмет. Всеки, който намери предмет, по най-бързия начин отива и сяда. Вие сте 10, столовете са 9, което означава, че един от вас ще отпадне. Така един от вас отпада и лека по лека после и столчетата ги намаляме едно по едно и ще видим кой ще бъде победителя. Много внимавайте, аз вземаме тук така една поза някъде с катая, защото сега вече става много опасно. Момчета, слушайте внимателно. Първото нещо, което искам да намерите е слънчеви очила. Който намери, веднага отива и сяда на стола. Слънчеви очила. Който намери, отива и сяда на стола. Има още свободни столчета, я да видим. Аплодисменти са господата, които вече се настаниха. Господина, който не успя да си намери очила, отпада, но пък въпреки всичко не губи надежда на здраве, казваме. Момчета, сложете си хубаво очилата всичките, една хубава снимка да ви се направи. Така. Сега,
Аз предлагам, ако искате вещите, които носите, да ги оставите после тук, за да не губим време. Станете сега, махнете един стол, махаме едно столче и чакам отново да застанете пред диджея, защото следващия предмет, който ще търсите... Готови ли сте? Момчета, слушайте внимателно. Айде, пийни. Само да не ме караш да чакаме да хапнеш. Добре. Така, момчета, следващия... Айде, ти разредител ли? Следващия предмет... Мокри кърпички. Айде, мокрите кърпички, който ги намери, да отива и да сяда на стола. Така, какво стана сега? Мокрите кърпи намериха ли са? Някои си намокриха и кърпичка, ама така е, който има акъл си го има, както се казва. Аплодисменти. Така, виждам, че още едно столче има свободно. Какво стана? Другите да не се отказаха? Приятелю, какво стана? Няма ли мокри кърпички? Бързо, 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 бързо. Така, сега виждам, че някои господа автоматично си седнаха. Добре, момчета, 6 човека сте, искам 5 стола да останат, защото явно доста момчета се отказаха. Сега, 5 столчета. Момчета, слушайте сега много внимателно какво искам да ми намери червено червило. Червено червило. Или поне по-тъмно, айде ако не е червено. Бързо, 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 който намери отива да сяда. 5 стола, 6 момчета. Още едно момче трябва да се завърне. Така, така, така. Сега обаче условието да продължите е да си сложите червило. Айде, момчета, всички. Айде да видим, слагаме сега червило. Отивай. И после искам една хубава снимка за спомен. Така, сега, я да ви видя всичките муцунки с червилата и така всички. Операторите, сега е момента да ги снимате. Колко са хубави. Така, момчета, ставате. Махате едно столче, 4 столчета, 5 господа. Връщате се отново пред диджеите. Следващото нещо сега, което ще търсим. Готови ли сте? 5 момчета трябва да са останали. Пак много хора се наредиха там. 5 момчета, 4 стола. Връзка ключове. Четири господа трябва да останат на столовете. Аплодисменти за господата! Браво! Момчета, давайте, връщайте се, махайте едно столче, защото бримката си затяга така, като гледам. 3 столчета, 4 господа. Сега, понеже виждам, че е доста... Така, четвърти господин къде е? Понеже виждам, така, бялата риза бърши с червеното червило, майка ти учета направи. Готови ли сте? Понеже виждам, че вече дамите минаха на по-спортни обувки, искам да ми донесете чифт обувки висок ток. И сядате.
Трябва трима да са останали. Чифт обувки. Я да видиме. Аплодисменти, обаче сега, нали се сещате какво следва? Няма не. Няма не. Ще махне чорапите. Момчета, сега трябва да ги обуйте. Ама ти защо си само с една обувка? Пепеляшке. Нямаш 200-300 евро да ги платиш ли? Ще съборят ли им тогава? Ако трябва, дайте друг чифт обувки на момчето, да не разшири тея. Дайте друг чифт. Чакай! Други чифтове. То се видя кои са победителите в този рунд. Давай, обувай. Така, обухте ли са? Четири години като ядосвахте госпожите си, сега им е време вече от Киев да са пръсна деца вика. Сега, така, ставате и правите дефиле всичките. Аплодисменти! Давай, топчета! Айде последния господин да отиде пред диджеите. Аз като се напията и върви да ти кажа. Искам така да си останете с топчетата там. Модерни времена настъпиха. Мога да пратим Холандия. Не се знае. Направо си като препърна Штраус, да знаеш. Така, заповядай сега при господата, ма тук им хареса. Вижте, тук останаха на тези хубавите топчета, господата, останаха с тях. Така. Върнете веднага на дамата обувките им. Махаме едно столче и мисля, че столовете вече трябва да останат. Колко трябва да останат? Два, така. Добре, че си ти. Момчета! Трима господа, 2 стола. Сега. Не се притеснявай. Ще изчакаме, давай. Чиста работа, дълбо и маратонките. Момчета, слушайте сега много внимателно. Искам да ми донесете. Готови ли сте? Искам да ми донесете по един женски парфюм. Така. Сега нали знаете, че сложихме червил, сложихме топчета, трябва да си пръснем малко. Това са двамата господа, които остават на финала. Момчета, слушайте, остава един стол, имаме една специална награда за един от вас. Махате един стол, връщате се отново пред диджеите. Искам тук да се направи място, защото искам, слушайте много внимателно. Ще кажа после. Не. Искам да се раздадеш. Добре. Ще видим. Отивай там сега. Слушайте внимателно. Искам един от вас да ми донесе на ръце някоя дама с черна рокля и да отиде по най-бързия начин на стола. На ръце! Аплодисменти!
Тая бърза реакция, браво на теб. Аплодисменти на дамата, която веднага асистира, знаят как да помогнат. Енчо, донеси, моля ти се, наградата. Бутилка, водка и един страхотен натурален сок. Моето момче, от кое училище си? Аплодисменти за господина. Аплодисменти за господина, за целият ти клас, за твоите съученици. Да се изпиете със здраве и много да се забавлявате. От сърце пожелавам. На здраве казвам на всички други, които се включиха в играта. Сега аз предлагам да продължим с ориенталските ритми. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Айде всички заедно да е to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Честит рожден ден с пожелание за много здраве, щастие, любов и всичко най-хубаво. Вземи в ръцете си, ръцете ми, и спи с очите си от моите очи греха. Купи с устата си копнежа ми, жадувай ме с цялата си доброта, доброта, доброта. Както страда само грешница, купнях за тебе в ритъма на младостта. Вземи в твоята душа, душата ми, и нека пак сама, и нека да не бъда пак сама. Продължаваме в същия ритъм. Само ти си. Πάλι σε πήρα και σήμερα, σου στείλα τόσα μηνύματα. Σήκωστο κι άσε τα πείσματα, φτάνει αρκετά. Τις εντύπωσης τις έκλεψες και με τα νεύρα μου έπαιξες. Άκουμε κι αποφασίσεις μετά. За дадената камера поздрави! Ако те обичам, първи ще си пак. Ако ще те мразя, ще ми дава пак. Ако ще празнувам в моята верна компания, настъпвам 300 в моята черна Бавария. Бона сърценята, чао, чао. Хайде скажем, дърпаме за Италия. Бона сърценята, чао, чао. Чао, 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 чао. Бона сърценята, чао, чао. Я да чекай се най-шумните търговища! Дай!
да чуе сега кой каза. За всички на втори етаж много специални поздрави на здраве! Рано е за Слънчо, аплодисменти за хулигана Кълчо. Мръсни танци, пазиме дистанция. Дядо Йоцо гледа иде ли вакансия. Секси рок ли костюмил агресия. Има ли шумни търговище? За най-късията Виктория поздрави! За Димитров, госпожата на селското поздрави! За професионална гимназия на земеделието поздрави за Димитрова! Всички сега! Шефът ни е егатипица, шефът ни всеки го обича. Шефът с кеф заплати плаща, малелей, няма друга фирма като нас. За гимназия по земеделие поздрави, за икономиката, за спортата, за металотехника, специални поздрави на здравето.
мале. А от ной редовно имаме браво. За шефа! Най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. Точни момчета са. за икономиката, Да не ви разправям за колежките. за Виктория, за Виола, От жените ни за Дамла, по-близки, малеле. И по-красиви са от всички близки. за Йоан поздрави, На Ненчо фирмата е номер едно. Оборотна и не на лизинг. Данъчните кефят ни се здраво, малеле. А от ной редовно имаме браво. Най-добрата фирма, нашата е. И най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, първи номер ние сме. за всички на втория етап специални поздрави. Я да чуя сега за тях. Тази година ще направя за гимназите по земеделие. 100, 200, 300. после мила ще те 100, 200, 300. Барселона. Тази година ще направя 100, 200, 300. милиона. После мила ще те върна. 100, 200, 300. Барселона. я да че има никой да вика за диджей Енчо. Кой каза?
24! Дум-дум! О, ръцете горе, който още може да ги вдигне горе. О, ръцете горе, айде всички горе, яко ми е Боже. Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, даба, даба, маги, коми, дуби, дуби, бум, бум, бум. Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, даба, даба, маги, коми, дуби, дуби, бум, бум, бум. Най-красивата в дискотеката върти нагоре, надолу, наляво, надясно. Най-бруталните приятелки взривяват пак нагоре, надолу, наляво, надясно. Най-красивата в дискотеката върти нагоре, надолу, наляво, надясно. Най-бруталните приятелки взривяват пак нагоре, надолу, наляво, надясно. Chapa dubi dubi daba daba magi komi dubi dubi bum bum bum. Chipi chipi chapa chapa dubi dubi daba daba magi komi dubi dubi bum bum bum. Що ме бал да се откача, айде всички. Я да чуя сега кой каза! Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача. Що ме бал да се откача, айде всички.